Именно за това. Сега връщаме се към кулоарите на парламента. Георги Георгиев от ГЕРБ СДС е пред камерата ни. Здравейте, господин Георгиев. Здравейте. Сега, да ви предупредя и вас. Блиц разговор имаме. Разполагате с еднакво време всички говорители от парламента. Ще подкрепите ли, това е първата тема, ще подкрепите ли ветото на президента по отношение на текстовете в закона за адвокатурата? Каква е позицията на ГЕРБ СДС? Не, разбира се, така както преди няколко дни гласувахме текстовете, така ще подкрепим отново първоначалното решение. 28 адвокатски колеги от цялата страна казаха, че колегата Бориславова не е права. Автоматично просто се копират ини текстове от европейското законодателство, не се чете внимателно. Затова и се стига до това объркване. Аз се опасявам, че някой подвел и президента, защото във ветото му има и абсурдни мотиви, като този защо няма обществени консултации за законопроекта, внесен от депутатите на ГЕРБ. Нещо, което не се изисква, когато депутати са вносители от правилника на Народното събрание. Нещо, което беше по същия начин решено преди няколко седмици, когато президента не върна законопроекта на Възраждане, в който има дефиниция за нетрадиционна сексуална ориентация. Но същественият въпрос тук е друг. Трябва ли да оставим българските граждани без защита? Защото случаите, за които спорим всъщност, тъй като е много специфичен професионален въпрос, са следните. Когато ви съди банка вас, не ви намира на адреса, може да не сте и в България, водят ви се от един момент нататък, че са ви връчени книжата, т.е. вие сте страна по делото, задължително трябва да ви бъде назначен нещо като служебен защитник, служебен адвокат, нарича се особен представител. В тези случаи, кой трябва да го определи? Разбира се, че това трябва да бъде адвокатската колегия, която да определи неговото защо възнаграждение. Защо да е, разбира се? Защото първо 15 години въпроса за неуредените случаи на възнагражденията ги решават адвокатските съвети. Т.е. няма революция в тази част. На второ място, не е редно да очаквате съдията да има право да си избере прокурора по делото. Нали така? Т.е. адвокатите защитават страните в производството. Чакайте малко, само за секунда. До сега възнагражденията не са определени от самите адвокати. Крайната дума за възнагражденията винаги има съда. Това е едно на мен, Виктор Николаев, да ми определи заплатата, защото сме колеги и сме в един бранш или аз неговата. Не е правилен този подход. Нека да обясня какво се има предвид. Накрая, какво се изплаща като възнаграждение, решава съда. И ние сме предвидели много добри критерии, подкрепени впрочем и от колегите от ПП, кога и колко трябва да бъдат платени от разноските. Но основният въпрос тук е друг. Вие трябва да имате адекватен процесуален представител, което означава, че възнаграждението не трябва да бъде обидно ниско, защото в тези случаи адвокати с експертиза няма да се заемат с делото и вие няма да имате добра защита. А да не отидем пък в другата крайност, господин Георгиев. Има ли опасност от друга крайност? И още нещо, само искам да ви прочета. Отговарям на въпроса ви веднага. Само секунда. Там, където има право, там винаги има възможност за злоупотреба с право. Но това не означава да отнемем на гражданите възможността да бъдат защитавани от адвокат. Разбрах това. Според мен не се цели отнемане на тази възможност, но какво пише в ветото, в мотивите на ветото? Не следва да се отстъпва от отговорността на съда да назначава особен представител да определя неговото възнаграждение като част от гаранциите на правото на справедлив съдебен процес в разумен срок. Застрашени ли са тези гаранции в момента с тези промени? Напротив, точно това обосноваваме. Виждам, че сте възприела тезата на госпожа Борислава, но това не съм не е възприела. Сега, с цялото ми уважение, господин Георгиев, с цялото ми уважение към вас, ви заявявам, че не възприемам теза на нито един политик. Напротив, нито вашата, нито на госпожа Лена Бориславова. На Лена Бориславова е и зададох само същия въпрос и само искам да ме изслушате, без да ми вменявате на мен аз коя теза на кой политик съм възприела, защото не съм. Искам да ви кажа, че в цитираните бройки адвокатски съвети има други адвокатски съсловия, които са против тези промени и няма как да си затворя като журналист очите от тези адвокатски съвети, които пък смятат, че тези промени не са добри. И като журналист ви задавам въпрос. Ние ще ги слушаме отново днес. Отговарям ви като политик на комисията по правни въпроси. Нямаше представители на адвокатски колеги, които да кажат, че не са съгласни. И нещо много важно. Аз да ви кажа, че говорих сутринта с адвокат и на адвокатските колеги. Работата на парламента не е да решава котерийни борби в една или в друга гилдия. Нашата работа е да гарантираме на българските граждани, а не на адвокатите, възможността за процесуална защита, която е адекватна на нуждите им. Защото това, което се получава в момента през последните месеци, съда да определя 4 лева на час за плащане на адвокатски хонорар, води до отказ на адвокати да защитават тези граждани, които не се явяват по делата. И накрая кой страда? Страдат гражданите, които не могат да бъдат защитени. Това е същината на въпроса. Тук противоречие с правото на Европейския съюз няма. Тъй като, пак казвам, вече 15 години
15 години, адвокатските съвети, в случаите, в които не е определено възнаграждението, го определят те. Тоест революция в тази част няма и няма и решение на Съда на Европейския съюз, който да твърди обратно. Разговаряхте ли с тези съсловия на адвокатурата, които са против тези текстове, за да не ме обвинявате мен, че възприемам тезата на един или друг политик? Така, цитирах казаното от вас и предлагам да спрем само за това да говорим, но ако искате, можем да продължим. Не, питам дали сте говорили и спирам темата, да. Ние сме изслушали представители на Висшия адвокатски съвет, на неправителствени организации, на Върховния касационен съд и на няколко различни адвокатски колеги. Днес са поканени колегите отново. Пак казвам, ние не решаваме проблеми на лобита в адвокатурата, а решаваме проблеми на българското законодателство. Имаме много ясна позиция. Все пак от август месец се решава и разглежда този въпрос. Още една тема, която да коментираме, е свързана с правораздавателната ни система. Става въпрос за откритата процедура по избор на нов главен прокурор. Какъв е вашия коментар и позиция? Има разделение на властите, нещо, което аз уважавам. Ние сме представители на законодателната власт. Висшият съдебен съвет и съдебната власт се управляват сами. Имат процедури, които са ясно разписани. Има и практика на Конституционния съд, която казва ясно за правомощията при изтекал мандат съответно на Висшия съдебен съвет. Няма как да остане на автопилот нито една система в държавата. Правото не позволява такива празноти. А дали сега ще проведат тази процедура успешно или ще си проведат нова, е въпрос на съдиите, които се управляват сами. Не може да се месим ние, макар че е много изгодно да се използва като политическа дъвка. Легитимно ли е според вас като процедура целият този процес? За законно е законно. Легитимно ли е обаче? Току-що... С членове с изтекал мандат? Току-що ви отговорих на въпроса. Всяко изявление, крайно вземане на отношение би представлявало вмешателство в работата на независимата съдебна власт. Това означава ли, че не бихте участвали? Което колегата направи. Вие тогава означава ли това, че не бихте участвали в полагането на подписи за жалба към Конституционния съд и стопиране на тази процедура? Ако се яви кандидат, такава е заявката на ППДБ. Чухме заявката им сега. Пак казвам, ние не се месим в тези процедури. Нека да тече процедурата, която има, да видим дали ще има участници и прочие. Тези внушения, тези опити за вмешателство са всъщност големия проблем, който стои и на пътя на съдебната реформа. Тоест да се избере нов главен прокурор от тези членове на Висшия съдебен съвет? Не, няколко пъти ви отговорих. Ми тече процедура, господин Георгиев, не ви разбирам. Разбирам ви. Не, отговорих ви много ясно. Очаквате от представител на законодателната власт да вземе отношение, да каже на Висшия съдебен съвет какво да прави. Не да каже, вие имате законодателна инициатива. Вие имате законодателна инициатива, поверена ви от закона. Точно инициатива. Така. Да вземете отношение, когато смятате, че нещо не е както трябва. Точно така. И да внесете жалба към Конституционния съд. Затова ви питам, дали бихте го предприели като отговорих ви няколко пъти на въпроса. Че не бихте го направили, защото няма да се месите в работата на независимата съдебна власт. Дълго време. Разбрах ви позицията. Кажете ми три основни приоритета, които ще има ГЕРБ СДС в тази предизборна кампания. Образование, инфраструктура, сигурност и програмата за саниране. Нещо, което очакват, изброих 4, те са и повече всъщност. Като председател на ресорната комисия, изключително важно за нас е адекватно законодателство за борба и превенция не само на корупцията и на конфликт на интереси. Аз във ваш ефир ще връча сега на колегата Бориславова един крайно любопитен случай в район Овча купел в София. Кмет е от Демократична България. Въпреки протестите на гражданите за строителството на огромен жилищен блок пред тях, разрешение за строеж, което той е издал, той е избрал същата фирма на строителя, срещу която ние спряхме строежа, когато управлявахме Столична община, да изпълни обществена поръчка сам-сама, конкурирайки се със себе си за 1,5 млн. лева. Говоря на вас, да, ето индикация за потенциален конфликт на интереси, как точно същата фирма, която застроява в Овча купел, участва в процедура, състезавайки се сама със себе си за 1,5 млн. лева, да изгражда улици в квартала. Господин и кмета взел, че избрал отново тях. Ще ви помоля да оставите това на нашите казуси колеги, за да може да се запознаят с този казус, тъй като аз не съм запозната с този казус. А за пък после си го предоставете на Елена Бориславова и там на другите колеги, които прецените, но да,
хубаво е да се запознаем с нещо, тъй като в момента го показвате в ефир, но аз не съм запозната с казуса. Точно така правя твърдение, което може да проверите. Да. Има информация в интернет. Добре. 1,5 милиона обществена поръчка с един единствен участник, без да е удължен срока, без да е прекратена процедурата, за да се търси повече конкуренция. Оказва се, че Овчо Купел, управлявано Демократична България, е квартала на щастливите случайности за някои строителни фирми. Това са проблемите на българското общество. Тръгвайки от този пример. За да не оставам с горчивия привкус, че се използва ефира ни вече за предизборна кампания и разни неща, които се показват. Които са проверими, затова така, ви моля да проблем, го оставите, да. За да го погледнем. Господин Георгиев, така като ви слушам и вас, като слушах и госпожа Лена Бориславова, като слушам и другите формации, да ви кажа честно, мен ми се струва, че това няма да са последните седми поред предсрочни избори и да влезем в някакво нормално русло, а напротив, задават се още избори. Какво мислите вие? Надявам се вие? Да не сте права, за съжаление съм съгласен за усещането. Решението е просто. Решението е просто да има достатъчно голяма подкрепа, за която ние ще търсим от българските граждани, за да сложим край на този хаос. За да стане това, е необходимо по-широко представителство, по-голяма изразителна победа, за да можем да постигнем консенсус по-лесно. Ние предложихме изключително подготвен кабинет, начало с Росен Желязков. Ясни приоритети, имаме управленска програма. Това не се случи заради упорството на колегите, които без да отчитат резултатите от изборите, ПП и ДБ, се държат все едно, имат два пъти повече гласове, отколкото всъщност получиха. И докато този инат продължава, гражданите ще продължават да нямат стабилно управление. Затова ние с адекватни решения, с отговорно отношение, без да се подаваме на предизборна финал. Риторика, включително случая с ветото, се опитваме да дадем алтернативата, за да върнем отново вярата в смисъл от работата на институциите. Благодаря ви. Георги Георгиев от ГЕРБ СДС в ефира на Твоя ден, уважаеми.